Там пише ние приматите. Приматите сме. Вижте. Ние приматите. Изпуснахме! Хора, ония се изгуби. Бързо бе! Тука ме. Ще го открием, не? Къде е Алекс? Къде е Алекс? Къде е Алекс? Някой да е видел Алекс? Ние не видяхме клетката на птиците. Ние не видяхме клетката на птиците. Хора! Някой див да ни беше пуснал. Аз съм пошил, гледах без това. Имаш, нали? А? Абе, ще ме. Скъпнян. Аз тук съм. Асистент, тук съм. Чакайте, ти снимам уход. Заваля дъжд, хора. Здесь малко ясно. Хора, не влизате в клетката на маймуните. Не сме маймуни. Не влизате в клетката на маймуните. Дани? Там смърди ужасно. Намери ли 2 лева? Да.
са моите. Не, дал 5 лева за една кола, а няма там ги намерих. Ти беше много отзад. Да, ти не си идвал. Да, ти не беше идвал. Гледайте за заявка с телефон. Синче дър има много готини. Тайгър! Где? Го е Тайгър! Тайгър бе, Тайгър! Ама слон не видяхме. Тайгър! Да. А слон? Стефане! Стефане! Оре, айде! Тато му е правя на кръгче. Това е огромно! Маймуна! Аз не мога да... А, Игор! Игор! Баба ти горилата, каква? Това е горила! Баба ти горила, ще сте? Това горила! Да! Я вижте един трик! Криси! При мен! При мен! Що ти заскана един палец? Браво! Дай ми пари! Тогава дай ми... Клон! Клон ти казва! Дай ми пачки! Дай ми пачки! Дай ми пачки! Дай ми пачки! Дай ми мукси! Сега да ти да дай. Аз сега да научих, Алекс. Ебе, муци! Алекс, аз отивам до туалетна. Ти снимай клипа. Чукаш чуривачки. Няма да дойде в този място. Ай, отивай. Чакай веднъж. Я ми малко якш. Не мога да удържа едно. Чичи го на главата. Така само. Да пия водичка. Пия вода, бабе. Супер готин зоопарк! Що, Марто? Снимам клип! Бам! Бам! Криско! Beats! Криско, прави го! Криско! Beats! Гери Никол! What? Аз не съм Гери Никол, бе. Какво вика? Криско Битс и Гери Никол. О, yes! Криско! Адиба! Криско пица! Сара Георги плюс! Какво? Как? Днес не ми е ден. Защо? Това се прави трик! Както Здравко го направи! Бе, муцка! Искаш ли чадърба? Снимаш ли още? Да. Снимай. Искаш ли чадърба? Искам ти снимаш. Таско! Ма чакай, майки, бе. Сега я го прибери някакъв. Не мога. Франчето. Не, ще го забравя. Да, ще държа малко. Прибери ми го Франчето. Прибери ми го Франчето. Уе. Чадъра. Нати го.
нали нямаш много ядене там? Не. Добре. Дръж малко, да отворя. Дръж малко, да отворя. Боже ми къв! Джон Сина! Събуди главата! Еми пути! Гага! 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 Еми пути!